Здравейте, приятели, роднини и мили съседи! Ние, Иван Кушито и съпругата ми Виолета, имаме честта и удоволствието да ви поканим да споделите с нас сватбения ден на нашите прекрасни деца Боян и Стефания. Денят на сватбата е 13 юни 2024 година в град Стара Загора, ресторант с бъдната мечта от 18 часа. За доброто ни настроение ще се погрижат музикантите от оркестър Excel. За записването и запазването на спомените ще се погрижим с няколко камери, а именно многокамерно заснемане с видеоекран, като в телевизията, професионално с Рачо Рачев, разбира се. Видеото се монтира на място с видеопулт и се качва веднага в интернет. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви. С уважение, Кушито и Виолета.